някой да ми обясни защо отново го правя. Здравейте хора, и сега ще правим слайм, но няма да е от същия вид, който правихме преди, а ще е прозрачен. Започваме с това, че чистим масата, за да бъде всичко кристално чисто. И нито едно косъмче да не попадне в слайма. Чувствам се дърта вече, от толкова време не съм го правила. Ще правя слайма ето тук. За да бъде нашия слайм перфектно прозрачен, всичките неща вътре в него трябва да бъдат прозрачни и съответно ни трябва прозрачно лепило. Ама хора, то наистина е прозрачно. Ще сложа още малко, още малко, още малко. Мисля, че толкова ще ни стигне. За прозрачните слаймове не ни трябва толкова много неща, защото ако тръгна да слагам кремчета, то няма да бъде прозрачно. Единственото нещо, което ще сложа е ето такъв аромат на ванилия, просто защото искам да мирише сладичко. Готово. Май беше грешка да го слагам така. Жива съм. Ето това е моята бъркалка за днес. Не съм я откраднала от кухнята, спокойно. За да не бъде слайма толкова скучен, искам да му сложа малко цвят и този път това ще бъде жълто. Май съм правила вече жълт слайм. Сетен. Този път слагам съвсем мъничко, буквално една капчица. Ще се сложи се добре. Слагам малко брокат също. Само че тази опаковка въобще не ми харесва. Стига толкова. И сега разбъркваме тази красота. Буквално мога и така да се го бъркам. Вижте колко готино изглежда. То това, че е красиво е факт, обаче ако сестра ми беше тук, тя щеше да каже, че някаква фея ми се изповръща в контейнера. Повърня на феята. Извинявам се, някакъв задкадров глас. Така, да продължаваме. Внимание, сега ще отговоря на един от най-често задаваните въпроси в миналото видео за слайм. И това е как се прави активатор. Реално ви трябва само вода и боракс. Нищо друго. Аз сега ще правя супер много активатор, на вас може да не ви трябва толкова, така че го правете с по-малки количества. Водата тук е леко топла. Взимам боракса, струва буквално около 1 евро. Отваряме пакетчето и просто сипваме вътре. Стига толкова. Сега затварям шишето и правим следното. Идеята е вътре това нещо да се разтвори. Да, нали си нямам друга работа? Между другото, докато го бъркам, ще ви кажа интересен факт. На прозрачния слайм му трябва много по-малко активатор, колкото на нормалния слайм. Абе, мисля, че е готово. Това беше. Не беше кой знае какво. И сега настъпи момента да съединим това и това. Започвам да сипвам по много мъничко. И просто вижте как веднага почва да се превръща в слайм. Ако вие ще правите слайм, трябва да внимавате много с този активатор, защото първоначално може да ви се стори, че сте сложили прекалено малко, но не, това не е така. Просто трябва супер много време да се разбърква. A few moments later. Прилича на голям сопол. Слайма е почти готов, обаче сега стигаме до най-големия проблем на прозрачните слаймове. За да стане прозрачен, трябва да изчакаме няколко дни. Спокойно, за вас ще са само няколко секунди. Но преди да го оставим за няколко дни, искам да добавя вътре ето такива малки цветни Мики Маусчета. Вижте колко сладко стана! И сега цялото това чудо го слагаме в ето такова контейнерче и забравяме за неговото съществуване за няколко дни. Но както казах преди малко, за вас са няколко секунди, така че 3, 2, 1. Здравейте! Нали казах, че ще бъде бързо? За мен са минали 5 дена. И слайма вече е абсолютно без балончета и е напълно прозрачен. Така че, нека по-бързо го отворим. Но първо нека разгледаме по-отблизо самия слайм. Буквално вижте колко е прозрачен. Ей, там ми се вижда пръста даже. Ето тези Мики Маусчета, които сме добавили, те вече са най-удобни, защото са по-тежки. И като цяло хора, много яко, искам вече да го отворя. И нека видим колко е прозрачен. Хора, уникално! Просто нямам думи. И само посмейте да ми кажете, че не е прозрачен. Вижте само колко е бляскав, колко е прозрачен и колко е готин. Да, вече не е толкова прозрачен, защото малко си поиграх с него и пак се появяват балончета. Ама за жалост това е физика и няма какво да направим с това. Много яко. Пишете ми вашето мнение за този слайм в коментарите и също така ми напишете дали още искате видеа с слаймове. Защото ако трябва всичките видове да ги изреждам, то трябва да направя поне 10 видеа. Ще чакам вашите коментари. От мен беше това и ви казвам чао! И слайма също ви казва чао!